Здравейте, приятели! Днес ще се опитам да отговоря на въпроса как се проверява дали имаме неплатени фишове или актове. За целта минаваме на първа стъпка, посещаваме сайта каксеправи.org. Отдясно натискаме лупата и в полето за търсене пишем как да проверя дали имам акт. Изчаквам, натискам Enter, давам надолу, виждам, че тук има една статия за нас. Натискам тази статия, за да мога да я прочитам. И вие също така можете да прочитате тази статия, полезна е, актуализирана информация на днешна дата, нов линк, оставен и работещ. И отдолу набързо искам, за да не ви вписне, когато гледате моето видео. Ще мина бързо и кратко, ще бъда кратък. Справка в КАТ по ЕГН. За проверка е достатъчно да се попълни валиден номер на свидетелство за управление на МПС и валидно ЕГН. Това са двете неща, които се изискват преди проверката да се попълни и да се натисне бутона за проверка. Натискам върху тази връзка, то ме пренасочва в официалният сайт на Министерството на вътрешните работи. Давам надолу, то си е избрано тук отметката, пиша номера на свидетелството за управление, а той е на пета точка в моето свидетелство за управление, също така и при вашите. Пиша моя номер, а вие ще си пишете вашия. Тук на втора стъпка пиша ЕГН и натискам бутона провери. Виждам, че нямам неплатени, тук горе нямам неплатени или електронни фишове по закона за движението по пътищата или по кодекса за застраховането. Ако имате, то ще ви излезе тук и ще напише съответната сума и така нататък. Това е от мене, бъдете живи и здрави, абонирайте за моят канал, харесвайте и споделяйте. Само така може да нови срещи. Ако имате въпроси, може да ги оставите в коментарите, може да разгледате моите видеа, предишните, които съм заснял. Как се проверява електроенергия към Енергопро, как да проверите водата на Вик Дунав, как се прави регистрация в Gmail, как се прави регистрация в АБВ, как да проверите кръвните резултати онлайн. Всичко това може да гледате в моят YouTube канал. Това е от мен. Чао!